вечер на нашата фестивална сцена ще се представи драматичен театър при Първо българско народно читалище Еленка и Кирил Аврамови, град Свищов. С фейсбукът на Чудомир. По разкази на Чудомир. Режисьор Митко Рупов. Сценография Камен Крумов. Пожелаваме успешно представяне на трупата, на журито ползотворна работа, а на вас, уважаеми зрители, приятно гледане! Уважаема публика, за нормалното протичане на представлението е необходимо да изключите вашите мобилни телефони, за което предварително ви благодарим. Приятно гледане!
Чопенка съм, чековата вдовица.
Бош. А, добре съм! Много съм добре! Хата ден си пия хапчината най-редно в ног. Ам ти как си, що си хапчина? Е, ме е гона. Довиж карал така, чипкам си вълната, че нещо взирам ухлясва. Живот съм живяла, чедо, тъй ми е било угодно и в едене, и
да нагласиш, искам и мен да ме приема за членка на читалище. Ма то само по 2 лева се плащало на месец. Еми, марка едно друго за заявлението. Заявлението и марката, те и са подавали. Аз за 3 месеца ще си платя. То може и да ми сключа неделята и да си отида, ама не се свидете, ще ти дам. За нищо не ми свиди вече, за нищо. Ама ти гледай още тази седмица днес, къде е свършиш тази работа. Ще взема да пукна, ще умра. Пък то без хора, как се иде? Ама без знаме, без знаме, как ще се върви на оня свят? Караха се, биха се.
Ей, тя май де да погръшнула. Ма на сега подрина и гледа ми излиза, пък шапката е на страна, килната като фантазия. Не знам дали знаете, но кона Кевина казва на наша кита Сатурна, че и докторчето ни било стал. Ей, ама отпуста рамката във сестро, остави ми време да обляза у фейса и да разбера кое е хаке. Не. Нека човек да си гледа къщата. Да му е ушетано, да му е предметено наред. Е, вчера ходих обона Бозаджикина. За квас. Седнала на лаптопа, носките от две години не стъргани, месарите и загорели с тесто и захвърляне в едно кюше и котката отгоре ми скрива сестро. Грекота и срамота, хей, грекота и срамота. Ама два пъти в годината ти андулира косите. Обувки злачени по пета по интернет поръчва. По къщата й, сякаш вторничен ден след пазар. Я колчери път, никога не си оправят легла. Как се измъкна Путин от клеватите, тъй им стоят да викват е цял ден. Аз се питах и колчери. И знаеш ли какво ми вика? Нарочно бях. Ги оставяме да се проветрят. Ма то, че я мързи, ама що лъжи хората, а? Що лъжи? С нощи потъмна. Тък му прибирах прането и изведнъж тупър. Събуди се нещо! През тези къщи от нас! Тръчнах прането на дървика и хукнах. Какво мислиш? Напена! Санковичена! Добицата! От лява страна до портата! Три керемики са борени! Три! Тъмно беше и не можах да разгледам! Еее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 ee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 
кой намери около място. Питаме, каква беше тази топордия с нощи? А пък тя... Катерак, тая госпожа! Катерак, прискочил до вала и заборил керемидите. Моля, знае вас, Катерак, дето има и котка, и две котенца, и дет работи в финансовото. Ама не обичам да ги разправям тия работи. Не обичам. Айде, от друга страна, бе, ядме на нея, бе, ядме. Все на светлица се прави. Все на черкова ходи, все надолу гледа. Ма наш груй, знаш, какво казва за тия? Който гледа надолу, мисли за голо. И права приказка е тая. Ама не ми е да ги разправя. Не ми е по характера. И не сме от тя. Ама, аз тия пари
Вече не мога да снима. Ей, тук на тефтира си всичко записал, няма лъжа, няма измама. Харизвам. От мен да ми. Няма да им търса нито ликвиди, нито майка. Супромче беше, ама... Тя не може да се хвали с някой по така доходен за наяд. А, това след от мен. Да, 9 и 10 и 9 и 1 и 10. Може да се хвали с някой по-доходен за наряд, ама айте лека му пръс. Абе, да ви кажа... Бог! Бог знае къде са взет толкова наше село. Абе, гледаш бе един такъв керлив небръснат, след нещо за Фейсбук някой си снимал. Ама иначе пак аз стои, качина потреча са ви. И като приказа, се за големи работи приказва се, но има мнение един вид. Нали? Горе главата, весело ме гледай, гледайте насам, ясно усмихнете. Мирно! Трак, Марийке на портрет. Добре, но то било просто работа, бе. Аз мисли, че като штракне тук в сладините ще ме ръгне. То ми голямо, бе. Господине, господине, а що сме излезли такива черни, като наш не да си не гадят? Да е модато сега. И в Крайова да идеш, и в Земун, все тъй да работят. Най-напред се слизат малко черни. После още по-черни става. Дотето измелени ти почне нищо да не се вижда. Ами дото, я дай по едно бе видим за този чиняк, иска да почерни. Ако ме бяхте видели през земеделско време, когато излезе закона за личните карти, нямаше да смееш буна деминяца да ме речеш, бе. А, деминяца, деминяца. Пари валяха тогава. Пари! Случих се тогава в Родопи. А взех, че се фотографирах един помак с брада, един с чалма, един мустакат и едно кюсе. Изкарах си от тия 4 снимки, по стотина парчета готови и толкова. Дойде ли някой да ми иска портрет, гледам. С брада ли е, с чалма ли е, кюсъп ли е или с мустак. И на кого място да значи от тези моите, готовите. Дам му един от тях, плати си човека и баста. Абе, чорба жив, ще рече някой. Абе, ти сме изкарал като арапин, а жена ми мяза на ветеринарка циганка. Абе, ей, ругач с ругач. Абе, ти що ми искаш бяло да излезеш? Иди в София да се фотографираш. Защо и къщо? В София иди, в Боршова иди. Или ако щеш в Темишва, какво си мисля като повече от тук, в гол бързо на снимка да те валя? Той не си убирал нито профила, нито афанса от съединението 85-та година насам и иска бяло да излезе на портрет. Излокви, скалове, храсталаци. Обаче сутринта пред землянката на родния, двама синегареца вързани, черни и страшни към талоса. Браво, момчета, да живеете, вика на родния. Отутре имате по 20 дена отпуска. Ааа, вика господин капитан, оговорката си оговорка. Не по 20, по 30 трябва. И как 30 бе, те двама от синегалците? По 10 прави 20 дена. А никам соча мнение това, що не поправим сме? А, я го искам вечерен. Не бяха ли да са списки сега? Абе, тогава всички са спяхме от сърце. Ама даже еротния са смя. Ама да, не още по 5 дена отпуска. Да, от тогава на нена му викат синегалица,
На децата му те викат и на кучето му, макар че и шам. Айно, здраве! А да викат, казах ти куче, намират ли се ловни кучета тук по вашия крак? Намират се! Два ти поинтера има, няколко грифона, течен бутилена има. Тук си има пари да има човек. Ама като кучето е на... ...долно шмуро, тук няма да намериш по цялата земна територия. Само че е галфон и не го подава. Ма как не е тако звика? Той ли е галфон или кучето? Той бе, той бе! Кучето е чистата порода. Екстра! Щом не го продава човека, няма как. Абе, не го продава, ама. Ем са види, че и не валите. От 100 крачки слот не може да оцени. Ама да има и дебела куфа листа. Да режи го и не го продава. Защо тогава те телесното ви здраве тако звика? Айде продайте го на мене. А пък ви прогледат очите последствие, е ще се купите ново. Кучета колкото искаш. Не ми е за продан кучето. Свидно ми е. Питай го и тосто. Там завърши четвърти клас. А кучето не е пълно. Както го дам? Свидно ми е. Жал ми е за него сега. Седна ме. Жал ме. Ма когато зима се е задала, не може да се засмееш от глад. Кучи ще ми гледа, на лов ще ми ходи. Айде, така. Си стеки си ръцете, да стане пазар на сега. Кучето му е екстра. Екстра. Английска порода. Каталог. Закарай го в края на каталог. И му кажи така. Те, бе, те. И век паса. Спусни се. За тъж драка, за годъс. Той има ярчи. И хоп! Самото да ви се е заедно. Дючията готов. Няма да тичаш, няма да гърмиш. Сидиш по дървото и чакаш. Чиста работа, прес план. Айде, плата. Стиснете си ръцете да звани пазар лъка, бе. Ще ви седе да стигате. Абе, не ми е за продай кучето, бе. Как да ви го дам? То не е куче към куче, я. Е, жената ми вземете без пръщите, да. Ама, аз куче преди за 50 лева ли го давам? Как ще дай? Айде си съм е пак, да просто духа на половина. Защо ще е взема, става? Айде! Добре. Ама без ничия. Айде, на къде е? Ти се чир. Сега, слушай, къде е лодачо? Еми, то когато човек го боли душата, само той знае какво е. Ще отида да се фотографирам за Фейсбук, сега ще се върна. Айде по-бързо, айде добре. Нека иде, нека. Мъчно му е на човека. Който е овец, той знае какво му е. Аз като бях малък, 3 дни съм плакал за едно куче. Хай, ама слушай сега какво ти кажа. Щом вземиш кучето и обориш парите, кажа се на това да един на деня. Що, останеш ли тая ножна нуждува тук в село? Утре кой знае колко мъчно ще му стане и тогава няма това. Добре. Забирате. Господа, боже, мой човечец, где са си да не остане пуското му и куче? Ей, само си отваряше на хората кухните и по цяли тенчери манджа излапаше. Почер ми да му е така. Цел колко ти оставаше да се съдържи? Суджук на вармена да изсъхи. Абе, като види дете на пътя с филия хляб, ма спусти се я си ми е готни момент дал. А лъбът по? А го си си. Заяка бяга на горе, то тича надолу. То колко пъти ветеринария са мъжи да го отрова. Горския го стреля няколко пъти. Е, ама нико ще го лови, ни отрова гълта, крас от тази потлета. Е, оставаме. Ай, кога? Това са селото. Да кръщаваш дете, не плотай. Особено под офицерството. Ето, отиват при попа да кръщава детето. Добър ден! Добър ден! Добър ден! Доста здраве да ви дава, сестри мои. Готови ли сте за светово кръщение? Всичко е готово, попе. Всичко е нагласено. Браво. А как? Само името. Пустото му име не можем да изберем. От една седмица се караме за него и очите се ще издерем. Ами ще ги издереме,
като сте такива неразбрани. Е, ти лошичко ли е Саватя? Лошичко ли да го кръстим? Генка. Гена. Генка. Генче си, генче. И че от той по-хубаво на баба си името да носи, има ли? Е, не де е така, ма Сватя. Не де настоява толкова. Четири отноки имаш да са ти живички и се на твои ми кръстени. А пък на мене това ми е само. И я роди тежка пак момиче, я не. Съгласи се, Бонка да го кръсти. Как ще съглася, ма Сватя? Ти луда ли си? Час от един месец съм кюкнала тука. Работа си в града съм зарязала. Само заради той стоя. Как ще съглася? Ти... Кога родиш, кога отгледаш и отхраниш левентка, твоя стамата, кога стани подофицерин и кога ти роди момиче, кръщавай го както щеш, сега не отстъпвам. Ей, не е така, ма Сватя, най-напред ми речи, той ли го роди или моята дечка, а? Не ви слушам, аз и никого не питам. Не ви ми стига. Дето ми подмамихте, момче. И ни го омагиосахте! Да му навряхте в ръцете да стиляхте по коната! Дето ни хляб знае да меси, ни камина да изважи, нито лято с нещо бръжата да помогне! Не си, виждаш ме сватя, че по цял ден си ти край печката и се стига в плете! А не в той време, кървам, не лук, картофи! Да не казвам с какъв че исне прачи, че гола като циган при не натрапите! Не давам да се кръсти, дето другояче, не давам! Ако щете, на парче да го направите. Лоши уста има Сватя, лоши! Ама Господ да ти плаща. Аз пак ще те моля, съгласи се, Бонка да го кръстим. Ама тъй кво му прилича? И майка му тъй иска! И майка му тъй иска! Не се питай никойто, само майка. Каквото рече, Блашка. И Господ да е на помощ. Аз правичката си да кажа, Бобе, не харесвам нито едното, нито другото име. И повече съм съгласна да го кръстим не Генка, а Евгения. А пък всички си му казваме Женичка. Ами, по-красиво и по-модерно някакси. Вятър, работа, попе, не ги слуши жените, нека си лават колко си искат. А какви сега? Ако беше мъжко, аз сега да го кръстя Вълчо. Обаче, понеже е женско, ще го кръстя Слава. За чест и слава на България. Повече ли съм ти каза? Ай, попи да вървим. Не давам Бонка, ей! Той да знаете! Не давам Бонка! Удуши гети, куда ти отгледне и дай! Ай, ти е сволочи, сволочи! Мирно! Чекато ми спърне сега, бе ти поди! Марш! Почнат да се точат тука гости, че бял ден няма да видим.
така и стана. Сестро, така и стана. По-миналата година се домъкна сестра му от Пловдив. С три деца, ама и със свекърва си. Миналата година пак дойдоха, защото докторът им препоръчал 3 години подред да идват. Покорен се по вляма в Тодорице, додека убия тая година да ни идват. Ох, и тъкво бях решила, че ще си почина това лято. И се домъкна братовчетка му от София парясницата, ма. Че, кога се парясала? Напуснала мъжа си хубавницата му с хубавницата, а пък дошла тук да се поправя нервно. Прави се кучката му с кучка. 3 кила и 600 грама е качила за 2 месеца. Ама още се поправя. И колкото тя дебеле е Тодорите, толкова слабва. И колкото на нея минава нервната болест ми, толкова мене не хваща. Мина, сега тъй как си седя в кухнята пред компютъра, като ме хване нерва, не знам какво бърша сестра. Чихо, чиде. Сня. Оле, стринке. Чути хубаво мракото, ще изляза. Ми, излез, излез. И знаете ли, мадам, сиренето балканско, медът вече на Литва, а какви тънки бани ти точи стринка, какви хубави баклави прави. Ще отида да ги спомена във Фейсбука. Може ти се проточа червата, Марине, ти си намяна новата. На мъжа ни. И пак до гуша ни е дошло. Ви, както кай, сте бездетни. Та рекох да ви доведа децата да ви развеселят в къщата. Да ви се не видя децата и на мяра. То бива, бива, ма то раждал, раждал, то не помислило. 5 хедочина ми доведа. 5! И пак е в положение. Как става тая работа? Почнахте да се катеят по праскови, по сливи, по круши, ма не остана ми ясно непретържувано. Една сексика има, с бяло мушкато. Оно е кичесото. Кичесото, да. Отгоре не го отгубнаха. Господ главата им го отгубне да но. Че, моля ден, бях прецедила мата сопа в каш. Ама. За зимата да си го сваря. А пак те, просица. Да вземат, да потупят котката вътре, че да стане ма червена. Можеш ли да повярваш? С кокалия ми гребен, кучето в коритото чесале. Хей, аз да знам, аз да зная, че лятос ще ми се обадя с писмо, веднага ще им телеграфирам. Че в нашата къща има заразителна болест. Едно жълто бараче на полката и едно обявление, че тази къща има заразителна болест. Какви бяха тия гости, ма? Какво беше това нещо? Не знам. Млякото ми! Ама какво беше това чудо? Какво беше това чудо? Какво беше?
Сами ли сте вкъщи? Има ли чужди хора? Божичко, не виждаш ли, че сме сами? Мама, котката е там, ти и аз. Ама казвай какво се е случило, че сърцето ми се пръсна. Тихо! Дай да сгруши пътната врата, изключително се избук, някой да не ни види. Камачо, мама, ще ни изкараш любовете. Кажи какво се е случило. Боже, този човек нещо му стана. Работата е много сериозна. Искам тук всички да унемете, ясно ли? И да се закълнете, че дори и след смъртта си няма да казвате на никого. Хайде, бързо, заклевайте се! Заклевайте се! Панагрибена и два парни ли само и веднага нов иска да и се купи.
лош човек, сега аз ти казвам. Значи бави ще, че да се зарече човек, никога пари повече да не намира. Нищо ли ще? Нищо ли ми трябва? Хъпчете вие, гонтете се. Аз може и като циганка да ходя. Поповете. Ма да но ми даде Господ дъщеря си, слава да отгледате. И тя тъй да се грижи за нас. Както ви и за мене. Ах, вземи ги, Мария. Вземи ги, че да млъкнеш. Вземи ги и върви купувайте да си хубава, да си пременена. Да но и на озде сега да се ги наситиш. На, на, бай! Майше! Дешке! Дешке! Чакайте, чакайте, чакайте малко, бе. Ма те тези пари ли са само мой? Ами да, ами ние си ли ги намери? Ами да, ами днес излизаме ни от работа, вървим си по улицата и па! Настъпалото на банката гледам пакет. Гледай ли е пакет? И като се затича аз бързо и така спокойно ще си чукна ми главите. Ама аз бях по бърз и ги прибрах в джоба. И след това закрачих ми ние и хоп! Двора на църква. Оглеждаме се, гледа си Илия, викам, а бе Илия, той само Господ гледа тук. И това да аз гледам вътре банкноти. Като поглеждам, на блика пише 10 хиляди. Майчице ми! Бре! Викаме, какво правим сега, бе Илия? Пак после викам, а, я иди там, викам, у вас малко ги позавиши там вашите. Пак после у дома ще ги разделим по-рано. Е, така че те половината са на Илия, са само мой. Стамате, ти луд ли си? Ама как ще дадеш толкова пари на Илия? Ами че той е един човек, жена ли гледа, деца ли храни? Охо, миналата зима ново пълто си купи. И етажерка си направи. Ама сам човек за какво са му толкова много пари? Ами, 500 лева като му дадеш, стига му. Ма какво е той прахосничество от своя страна? Мамо? Той наш станат, нали го знаеш? Харизанчо, с редки пръсти. Каквото намери да го разподари из махалата. А вкъщи има ли, няма ли? Ама не иска и да знае. И друго да те питам аз. Кой ви да парите в тях? Кой пръв се спусна да взиме пакета от земята? Нали ти? И най-важното, по кого са сега парите? Ама, какво се меси тук някакъв Илия в чуждите работи, аз не мога да разбера. Тук ти толкова ли не можеш да му кажеш? Господине, не ви знам, не ви познавам, нито пък някога съм нещо намирал през живота. И да не му даваш стотинка. Ма, какво? Не става бе, ма, защо не тежко. Става? Еми, как? Еми, тук ви се разприказвал, следствие ще се образува, полиция ще дойде. Как? Не става? Ще приказва, пък ние ще му мълчим, че нали като го почнем двете с мама, то място няма да си намери града. Ма тя мама не знае целия род какви са хубусници, бе. О, той само да почне, пък ще има да види и пати от нас. Абе, паднало ти се веднъж в живота, какво ти трябва тебе някакъв Илия ти за един приятел от Фейсбук ли си? Да беше жив баща ти, дешке! Човеко беше за тия пари! Ама нас, свети стамат, да ги разподари за Бог да прости! Шшш! Тихо! Някой чука на пътната врата. О, да не е Илия! А, я Илия! Я полиция! Полиция, зе! Като си такава патка, за нищо да не бива тебе, за нищо! Ами, не можа ли малко да се полузърниш и да не се спускаш веднага да го грабиш, то си отиш от земята? Ама, аз ще ни дам да се разберат как се влиза в чужди имот. Я дайте да парите. Дигай малко парите, а така като взядай сега отгоре, затискай, вземи чорапа и плети, ама няма да поглеждаш при ни плети, плети. Аз ще ти науча, аз ще ти дам да се разберат. Да не ги даваш на мисли тези пари. А така, тежки, аз гребен на месо. Съпни сте слабо на мисли, защото тези пари. А-а-а-а-а!
изстрели тежки на месо! То да беше вино и ръкия да ти си баба!
Аз скърбило ръцете си летваш. Ами, ако аз си теда? Иди. Ами ако нещо открадна? Ох, че то цялата къща барабар с мене да вземеш простено да ти е ветровки. Ситни ми бе, бат, Павле, колко си лош. Ей, сега и дружките ме ще викнат от дома. Боже, лош човек. Малко ти се не разсърда така да знаеш. Сърдито съмче. Че то тогава, щом ще има сърня, да взема да ходи аз, ветровки, а? Още ли те играят от всичките бе, а потни ще кога да стои там, остай хиня, да цялата си дяка дигнахме, бе! Ех, Тотке! Още ли те как пискаш, бе, Тотке! Ям в кръчмата, прибера за вкъщи, пак ям.
Да доми се на дуй корема, да се пукна, да се огърде си мен, ама ми ще. Дай го на ракия. А? На коня. А? На мастика. Във виното сода слага. Да доми се на дуй стомаха, да лак, да се на дуй черен дроб, да се повреди. Ми ще и ми ще. Сумам ти викам, бе, душо. Ако искаш да взема, да отида на ван, на бани. А? Или да му глътна солена вода. Солена вода и да се отдаде. Ако искаш да легна под някоя дебела сянка цял ден ще лежа, да му простина и да се отдаде от мен. Ако искаш, викам, да ти ми ги е какъв голям ти веч, седе, че го изплюскам. Служи му, люти чуш. Черен бе, черен бе. Каквото искаш, така се ебатме, да му пукна и да се отдаде от мен. Тъй дума, а тя крещи, крещи, излезе на двора, дърпа си косики, скуби си дрехите, докато са запени град, бясни си някой става. Я благодаря ти едно. Не бъгай ти мен. Той в света, тъй си вървял и тъй си си вървял. Дали знаете какво дума старите хора? Чушка, ако не лети. Краставица, ако не горчи. А жена, ако не горчи. И мъж, ако не мълчи. Де ще му излезе края, а? Ай, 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 ай. Дърсти живи, брат. И е. Аз, бай Тонио, кажи, да ти кажа, у моята къща петел ще пее. Ага, ами, боят настана, тук църцани, ето ти близо нашите душани, кураж, дружина, вярна сговорна, ние не сме вече рая покорна. Кураж, дружина, вярна сговорна, ние не сме вече рая покорна. Павли, слънчице, ти какво направи, бе? Ами, аз... ами, доче, ние тука държаваме държавата. Да. Не давам, не давам. От днес аз съм ти държавата, аз съм ти майката. Какво стана с фитеря? Вършите преди. Дядо Попе. Ой, дядо. Ти ли венчаеш? Готово отива да се взема сам. Бай, Тонио, дядо е кръчмата. Кръчмари ти. Готово, доки.